парички. Работи? Не знам. Точно работи. Продава лекарства. Една голяма зала, в която се продават лекарства. Не знам. На Джейс. Рапунцел. На Мини Маус и на Безпътно. 100. 100. Казваш на мама и на тачи. Да се пият лекарства. Зъболекарка. Полицай. Балерина. Пия сироп. Казвам на мама и тати. Дават ми сироп на ягодка. Мед. На ягода. Пият кафе. Не. Да са живи и здрави всички. Да живи и здрави, да получат много подаръци. Да получат много подаръци.